Ферди е тука, добър ден, бат Саши. Здрасти, Ферди. Какво става, Ферди? Наско, дари такива като теб, на спортиста и съм много слава на... Нали знаеш? А едно България, който иска пакет с неограничени мобил, дай да ме последва. Да. Насе, Насе, тук ли си? Насе, заради такива красавци като тебе, жените избират вибратори. Кикоше на лайфа, Ферди, нищо хубаво като цяло. Така е, Ферди. Същото е. Като живеем в такъв свят, няма да е по-различно. Нагъл. Днес какво ще тренеш, Саша? Първият път да се кръстиш по различен начин. Бенч год. Саша, покажи лунната походка. Ферди, прекратих 3 годишна връзка. Нищо лошо не се направи, Фер. На твоите години. Спок, горе голата. Симеон 88. Пак си с часовник, награда от Дръмчо. Да, Симонче. Аз нямам пари като теб. Аз съм Сулю. Като тебе. Хаштаг бонус. Здрасти. Алекс Вълков Шерна. Ферди, но не го мисля много по-скоро. Не искам да го мисля. Ще се съсредоточа върху целите си. Ферди, горе главата. Малък си на година. Няма какво да го мислиш. Съвет от майка си, баща си. Взел ли си?
Кръст към Ферди, пише мотни. Ферди към кръст мотни. Ще викаш на майка ти Путко. Така е кръст. Георги М. Айде заминай. Кръст. Ще кръстосам и тебе. Гайтанчев, Гайтанинчев. Какво става смешен? Ами всичко, което не става при тебе. Петър Иванов Холо. Нашето кръстче. О, как се сеше? Тъпня кръстче. Калинова. Как си ти? При мен е тъпня. Ферди. Взимах си. Взех си книжката вече. Айде, поздрави, Ферди. И горе голата. Никой. Много малко. 1% горе-долу. Добре. От малките на твоята възраст, ако са във връзка, връзката да им продължи, да се омъжат, да се оженят, деца да имат, по-малко от 1% са. Горе голата. Вижте, горе голата, човек. Много си малък да бъде. За да са... буташ толкова надолу, не знам как се казва. Буташ толкова надолу, не знам как се казва. Буташ толкова надолу, не знам как се казва.
кръщо. Бива, имам тест по химия утре и до сега учих. Днеска е неделя, нали? Ще го вземеш. Каспар, определяш ли се като болен мозък? Каспар, ако аз се определя като болен мозък, а ти гледаш мен, това теб какво те прави? Чио 092 Шерна Олайфа. Чаям Каспар да е написал нещо. Не. Бобката. Пълен психопат е. Така е. Така е, Бобка. 2007. Ти 2007 ли си? Бобка. Ако всеки мъж беше такъв психопат като мен, България ще да завладява целия свят. Но понеже всеки пюкло е пюкло като тебе и живеем в путкински времена. Гацо в куката фолуват. Марио Петров. Ей, Ташак, искаш ли да ти обърна за хапката? Искам, Марио. Само като ти видя снимката и... Аре, Марио. Да. Чио Шерно отново. Ферри. Бата Сашо е най-големият психопат. Така е. Просто още не съм избухнал на нито един. Стефан Попов фолуват. Севито е тука, Севито праща сърца. Севи Коста. На мен настроението ми е много шибано. Вече мютваме всеки един хейтър, още от първия коментар. Не ми пука дали ще ми видя коментара или не. Севито мют на машината. Как? Ферди? Не бе, Севи бе. Абе, Ферди е приятел.
Защото Ферди беше написал, Саша е най-големия психопат и затова Ферди ти тегли балтината. Чакай. Ферди. Ферди тук ли се чадва, дали Ферди е тук? Ферди. Чакай, то прави. Семи, ние се видяхме с Ферди, той е от Добрич. Пихме кафе заедно. Тя да прави Ферди. Тя вече го оправям. А, не, ето. Микаел Гайера, охладаш как сме. Добре. Николай Панов, колко кила правиш сгъването на бицепс? 5. Стефан Попов, 37. Саше, що пак нов профил? Пак ли репортват хейтерите? Да. Както винаги. Севито, окей, супер. Севи, как сте? Какво става? Станислав Иванов. Здравей, Баса, ще е здраве, Станиславка. Севито, ха-ха, така ли не хванах сарказма? Защото един тапак ми каза, че аз съм бил най-болен. Дали съм се определил като болен мозък? И аз му казах, да, аз съм най-болен. И Ферито в моя подкрепа написа, Сашо е най-големия психопат, нещо такова. Димитрия Митрева, най-готиня. Мерси, Миме. Много ти уважавам. Мерси, Миме. Ама, аре, кажи сега, как съм ти спечелил уважение. Чай да видим дали си фейк профил. А, не си. Дими, истински профил си. Добре, айде кажи сега, набързо. Как успях да ти спечеля доверието? Мат и за мъв, баца Штигара. Чио. Share and life отново. Баце Чио. XCFK атлет. Сектор Г. ФСК, ЛСФСК, простиняк от Враца. Армейци Враца.
чул, не ме следва. Иначе споделя лайфа 10 пъти. Себито, добре съм. Натвариха ме някакви тъпи путки. Ама съм над нещата и всичко е 6. Тъпи путки от мъжки пол или от женски пол. Себито, ти как си? Натварен аз много. Не го понасям това свят. Ма трябва страдат. И мъжете, и жените. Трябва страдат. Иначе никога не се оправи. Май ще се местя в община Ветрино, там до Варна. Не съм грешил още, но не искам да се махам от тази квартира. Но зависи как ще стъкат обстоятелствата тук. Ще я дам още един шанс. Легендата супер си ебала. Седито мит на Иван Иванов. Седито. Трябва! Затова сме тука! Защо? Не! Севито, за да ме задържим прогаз, пише: е, баш Варна! Ма и са смей, ха-ха! Са най-противните хора, евър! Той си тук! Не кежи, ко става яйчен? Всичко, което при тебе не става. Севито, оттам ме натвариха даже. Кажи, кой те натварил? То Ветрино не се намира до Варна. Ако Варна е тази черта, ако това е край морието, Варна е тук,
тук е Добрич или Шумен беше, забравих. Ветрено е по-към Добрич и към Шумен. Не към Варна, по-към Добрич и Шумен. Не знам, ама там ми се струват да са най-интелигентните хора съсредоточени на едно място. Зала не знам дали има. Ма ще направим пък. Ако няма, па може и това да ми е шанса да направя зала. Балю майката. Ники Стенов е в хоб. Добър ден, бат Саши. Здравей, Ники. Севито, какво е на квартирата? Няма. Супер е квартира. Аз затова не искам да се махам. Някакво курве на менталитет. Не, обратното. Моля. Севи. Някакво курве ти вдигна нервите на тебе. И кое е било обратното? Севито. Севито, че са събрани най-големите бокуци на куп, по-хубаво от Бургас няма. Севи, говорим за община Ветрено. А знаеш ли за коя община говоря? Ветрено. Чувал ли се за тази община? Бургас е хубав град. Града е хубав. Само Бургас и Севито са хубави. Сто Бургас. Thank you.
Севито, не искам ви да чувам. Това е най-малката и най-богатата община в България. Кърмит fell off the roof, share. Кърмит, не беше ли хейтър? Ех, като почнах да мютвам, гледам няма хора. Нека. Себито, тук ли се себе, бе? Севито, да. Да. Севи, губя мотивация за тренировки. Севи. Юран Чешмеджиев. Това за бицев беше, нали така? За рамо. Точно така. Рам. Севито, не бе, няма да ги оставяме да победят мършите. Няма. Те не могат да победят.
Мога да го обясня, но ако почна да говоря за тази тема, тя ще е фаната от... Няма да има начало. Чакам на момичетата да им дойде къла главата. Което близката една-две години няма да стане. Силно туалетно. Няма коментари. Севи, разкажи, ако искаш с едно-две изречения, как оная ти е дигнала кръвното. Кера Василев, стебелка си, брат, чето. Горе-долу.
Севито. Не, изобщо не е важно. Просто ми отварят работа да ги връщам на мястото им, че са си го забравили. За мен е удоволствие. Не знам до кога ще продължа това. Няма да е много дълго време, ама... Още по веща, за поне 10 години. 8. Айде, 8 години останах. Аз скоро ще гледам. Коста, Насе. Насе, сериозно, много си грозен. На колко си години? Ма споко, не си единствен. 95% от мъжкия пол в България започва да изглеждат като тебе, между другото, същата кожа. Идентичен си, не си различен. Ма кажи на колко си години? Насе, тук ли си? Ти си мютнат. Аз забравих, че ти мютнат бе. Чакай те анмютна да напишеш. Насе, анмютвам те. Айде напиши на колко ще види. Насе, бе. Анмютнахте, за да напишеш на колко си години. Той се махна. Избяга.
Кърмитров тука. Здравей, Саше. Здрасти, Кърмитров. Какво става с теб? Как е даскалото? Кърмитров, да потвърдя. Видя клипчето от ония дядо с дългата брада, нали? Ако може да тренирам както преди, нямаше да сме въшки. Кърмитров, което го правят при няколко дена, ли? Да, също. Ако е него, съм го видял. Да, за мазнината. За мазнината. Кърмитров на ден ям около 200 грама мазнина. Това в очите на някои хора е самоубийство. В очите на кои хора, Кърмитров? Кърмитров, иначе аз съм добре, сега съм прибавя ми. Thank you.
На хората, които следват модерните методи. И какво ти пука за тях? Че пишеш. Това в очите на някои хора е самоубийство. Модерните методи... Кри Митров, не ми хареса начинът, по който мислиш, ако не успя да се хванеш. Ти кога си имал чувал мене да казвам, че това, което аз правя, в очите, в кавички, в очите на някои хора е самоубийство. Кога съм чул аз да казвам тази приказка? Кога съм чул да ви пука за другите? Те не са хора, те са овце, които се самоубиват с всяко надействие в техния живот. Не тебе за който пука за тях? Че тяхното мнение да е важно за теб. И когато напишеш, че в очите на някои хора това, което ти правиш, е самоубийство, един вид подлагаш под съмнение първо информацията, която аз съм ти дал, и второ информацията, която ви показвам, която не съм я казал аз, от други източници. Та вие, ако на мен не вярвате, поне на другите източници да вярвате. С времето ще разбереш какво се опитам да ти кажа. Ако ти си отличник и правиш всичко, което е необходимо, за да бъдеш отличник, в очите на двойка джията, ти какъв ще бъдеш? Луд. Самоубиец. Такъв ли ще бъдеш? В очите на двойка джията. Какво те вълнува двойка джията, какво ще ти каже?
Той е двойка джи. Той е нищожица. Нека да става смешно, нека да умират. Трябва да се радваме за тях. Повече като тях. Така, не знам дали си чул за златния милиард, но той не е златен милиард, той е 500 милиона. Ако човечеството е 7 милиона, 7 и нещо, 500 милиона ще останат. Всичко друго ще умре. И те го убиват, унищожават го. Колко процента е 500 милиона от 7 милиарда? Можеш ли да ми кажеш? Около 7%. Процента, знаеш колко малко е? Но, Дани, колко ти е макси на лежанка? Нека, нека. Повече трябва да питате колко ми е макси на лежанка. Кърмитро става ми смешно отвътре за тях. Кърмитро да за 500 милиона, го знам още от преди година. Мътодоров 30. Share на лайф. Мътодоров 30. Що шерваш лайф? Вече питам всеки ми кой шерва, що го шерва. И що ма гледате? За всички хейтърчета. Що ма гледате? Днеска е неделя. Вече мина един час. Аре, махам се. Правя 2-3 серии корени. Кардио. Малко разпъване и спъване. Витува и аз мислих, че е понеделник. Да, днес е неделя. Тук това залата е празна. Утре понеделник ще се напълни. Кърмитров, днес обаче голямо потене падна. Браво. Колкото повече такива дни, толкова по-добре за теб. Мога да се го позволява части заради това, но това не е заради последните ми...
една година. Това е по-скоро на предните ми три, защото аз сега ще бъде 16-та година. И там имаше неща. Имаше по целия ми три работа. И по... Много това ще се направи. На първия балон на господина, на втория балон на майстор. Сега съм бъдам, защото предмахам за часите и да имам бъдам си. Тук играе спорт. Играе спорт. Завърваме. Бълно да се възмем хора. Сега е хората, че се изнадам за това се върши. Там трябва да се изпълнава. Много бих това е да е много е да е да е. И направите на четири. Аз какво учите да не знае това? Да, какво учите да не знае това? Да, колко ти е началото на началото. И накрая бяха не бях много вардеевани с това други начин. Бяха с платера и бяха много вардеевани, но все от тази други 150 долара, които добили пак 5000. Това беше тези години. Да, беше малко ярци беше да не знам. Да, че това на май това е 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 това е. Се е витомитна в гъза, в гъза, в гъза, в гъза. Айде там ще седим. То може. То става за разпъване. Да? Фламчо. Праща рози. Попа. Ибо, 40 000 последователи. Ихе. Ай, още една серия, какво ще има. Почваме кардиото. Севи, какво правиш сега? Не е хубаво да стоя по този начин, защото корема се схваща. Там не мога да разпъна корема. Ето тук може. Себито скучая! Яс! Добре, че е лайфа. Аз въобще да дойда тренам. А ти не скучаеш, тренираш? Не, не. О, даже няма правя серия. Тим се пробличам. Айде спочиваме на кардиото. Айде. Айде, се видвам след 5-6 минутки. Той значи супер смисъл.
Калин Тодоров, привет, Сашо. Обичаш ли да скачаш штанга? Калине, това ти ли си на снимката? Сайдер, вълнуваш ли да си една ески мистер Плешин? 14-ки, Сайдерчо, 14-ки. Е, Калинчо не можа да каже. Севи Калинчо, като влезе тук, всеки път един и същ въпрос задава. А Сайдерчо от последните 2 или 3 лайфа винаги започва последния, по този начин, по който започна сега. Винаги. Да. След време, момченца, ще ви карам всички. Аре, в психиатрично отделение не, но... Добре ще ви диагностицирам. Не се притеснявайте. Катюту! О, Саши! Здрасти, Кати! Кърмитров вчера цял ден валя дъжд и беше много студено. Същото и тука. Кърмитров те и друго не знаят какво да кажат. Да. До толкова им стига умствения лимит. Хасан, здравей, бате. Здравея. Здравея на тебе. Кърмитров, Карлуков ще ви карат. Някои от тях ще бъдат карани в психиатрично отделение определено. Определено. Трябва да се удръжим от тенеска. Станков е тука. Коста, Станков, чо? Ти много често започва да влизаш. Ти ни тренираш ли, Станков? Аз имам време да влизам в ТикТок само когато тренирам. Ти кога тренираш, Станков? Станков, ти на колко си години? Е, ай, папагал. Да бе, аз тренирам, ти какво правиш? На колко си години, кажи. Аган и на М. Искам тренировъчен режим. Какви пари? 200 лева. Станков, Лилипут, кинта и 50. Да бе, аз те питам тебе бе. Ти на колко си години, кажи. Стига се засягай сега. Стига се засягай. Кажи се. Кърмитров мут на Станков. Чакайте бе, като им задавам въпроси, стойте да ми отговорите, тогава ще ги мютваме. Станков мютнахата. Кърмитров го мютнах. Ех, тъмън, Станков ще я кажа до утре. Ама е, сега имаш, а на 20. Сериозно ли сте 20? Я... Лъдиш ли ма, базикаш ли се? Станков, базикаш ли се? Седи. Ей го Станков на 20 години. Ако не лъжи. Ма ти вече какво да им вярваш, те всички лъжат. Станков не е. Седи. Ай един въпрос да ти задам, защото нали вече ти си във възрастта за деца. Би ли искала да имаш дете от такъв като мен? Той е на 20, нали, по-малък е от тебе. Назобан. Станков, от колко години си назобан, кажи. Седи. Представи си някакъв е такъв като него. Навъншно е с хубаво тяло. Нали, има плочки, това. Да го галиш, да го дращиш по гърба. Ма си представи неговата сперма да влезе вътре в тебе. Като я знаеш, структурата на гена, колко е разбит. Станков. Ей, перчем, ти не дей знам, но натуралка, маняче. Знам, че ти е чист натурален. Станков, курата и тя 20-ка. Коя кура, бе? Кърмитров към Станков, 20 мм. За хуя ли говори? Да, Станков. Защото хуя ти е 20-ка, затова си на химия. Севи, сериозен въпрос ти задам. Михо Михалев, бил ли си дебел? Според те, бил ли съм дебел? Севи, представи си. Хубавата. Малко брутално, нали? Да те карам да си представяш такива неща, ама...
децата се правят по този начин. Не е по друг начин, нали? Станков, от колко години си на химия? Кажи. Бъди мъж, признай се. Защото е путкинско да не се признаеш. Много путкинско. Вие оттам започвате да се изподкясвате. Станков се смее. Себето, не искам мерши. Станков, много е смешно. Да, положението е много смешно. Себето, аз те питах какво е времето днес. Ти какво ме питаш? Ам навънка е студено. Валежно. Кърмитров. Седера влиза пак и проверява дали сме го мютнали. Да, да. Станков, искам да вървиш на лайв по улиците. Станков, аз го правя това. Станков, не ми се мяркай пред очите, Станков. Както съм насъбрал, ще влизам в затвора заради тебе, да знаеш, Станков. Аз такива отворени хейтерчета като вас най-ги обичам. Най-ги обичам. Целият хейт, слушай какво, Станков. Целият хейт се излива върху мене всеки ден. Ако си мислиш, че не съм ви насъбрал на всички, елама пробвай наистина. Станков, аз на тебе само като ти кажа едно изречение и ти полудяваш, не може да си намериш място. А от целият хейт, който аз поемам всеки ден, аз се сдържам. Искаш ли да избухна на тебе? В смисъл, сериозно ти задавам въпроса. Аз най-вероятно ще убия. Най-вероятно ще убия. Ако искаш, ела наистина ма намари по пътя някъде. Да видим какво ще стане. Станков, нямаш проблеми. Никакъв проблем. Предупреден си. На лайф. Предупреден си. После, ако наистина се срещнем на живо, ако стане нещо, затвора сигурно ще ми дадете една година. Станков пише Лилипут. Това твоя фен номер едно ли? А, ей, папагалче. Ей, сега почвам да обикалям да те търся, като много ти знае балалайката. Ти почваш първи, умрял куче. Аз ще оправя тебе, чичка Испан. И патлак да имаш? Не, аз голи ръце. Патлак не ми трябва. Моя е по-голям калибър. Да бе, добре, заповядай. Отворен. Заповядай. Станков пише на 20. Да бе, заповядай бе. Тъмън. Да бе, заповядай. Пази се. Да, да, и ми посмигва. Аз ще се пазя. Да. Севито. Е, искам топло. Сентънс, ба, Саши, аз ще дойда да те търся да ти покажа най-доброто комбо за Fire Mage. Добре. Ага и не ме. 007. Много са силен, бе. Батар. Прави се на много отворена манулицата си, Мишо Мишев, Мишока. Така е. Заповядайте. Заповядайте. Искам да ме изкъртвате. Ага и не ме. 007. Заповядай. Станко, да не гледаш пак надолу земята. Аз винаги надолу гледам. Кът се ти свиря. Така е, Станко. Идвай, стига списал. Идвай. Колело маняк. Да, да. Стига списал в чата, идвай. Идвай, идвай. Тук през чат няма ума набараш, нали знаеш? Само не жил стават нещата. Айде, Станковче, като свърша работа. Няма такова, като свърша. Вземи си почивен ден. Брумкам сентенс. Той е имут то файер. Това не го разбрах. Станков, вдигнах ли ти кръвното? Станков, значи, за едно нещо, едно изречение ти вдигнах кръвното. Сега задавам ти сериозен въпрос, аз знам, че твой интелигент, това е умствен капацитет, не ти е достатъчно, за да ме разбереш. Ще го задам отново. Аз ти дигнах нервите на тебе от едно изречение. Ти подпали. Аз поглощам целия ваш хейт всеки ден от 2 години. Ще ме предизвикваш ли наистина аз да подпаля? Целият този хейт, който аз съм насъбрал да ти го изкарам върху тебе. Сериозно ли ще ме предизвикваш? Задавам ти сериозен въпрос.
Станков. Може Ри да кача клип в ТикТок или ще го изтрият. Ти ма захапа после. Първи. Аз те захапах първи, нали? Винаги така сте. Да. Винаги вие сте невинни, а аз съм виновният. Това ми е ясно. Не си първия, дето го казва по този начин. Аз ще изкарам от филма на колело маняк. Върти, върти, че ще има да бягаш. Да, аз много съм тръгнал да бягам. Да, да. Добре, Станко. Това е думата. Успях ли да те подпаля толкова бързо, а? Ти си мислиш, че си добър мъж ли, бе? Севи? Севи. Тука ли си, Севи? Тука си, Севи. Севи. Освен да си представиш тоя да се изхвърля в тебе, да се опитва да ти направи деца с неговия унищожен ген, виж колко бързо пали. Мислиш ли, че ще можеш да научи на нещо твоите деца? Всички екземпляри като Станков. Айде сега направи сравнение с мене. Колко бързо паля аз. Колко търпение имам. Станков, тя, чакай. Аз ще убивам майка ти плешива. Да, да, ето, и на майка почна. Мега правилен. Тя ще скъса синджира, ако я хвана е. Кой, Севито ли? Станков, прав си. Ударих ли те по комплексите, Станков? Знаеш, кой ти е бъдещето на тебе? Най-вероятно да разкажеш пици някъде. Станков, почини с продаваш химията още от сега, ако не си почнал, защото скоро време няма можеш. Химията ще се легализира до 2 години. Прави кит пари мога да направиш сега, защото после за нищо няма ставаш. Да знаеш. Не, ама ми е хубаво да се дразня с паляка тебе. Да, да, знам. Знам, Станков. Кърмитров към Станков, да, вие сте все невинни, да. Hollow feed. Ама ти сам си го заслужи. Да бе, hollow feed, знам всичко. Искам нарочно да ви ядосвам. Да видя колко са ви големите шаците. Идвате ли? Sentenced. Майни то всички TikTok стана и бах ти биячте. Да бе, да бе. Севито се пръшка от смях. Микаел Гайера. Като правиш ръце, правиш ли рам или предмицница или само бицепс трицепс, само бицепс трицепс. Станков. То се личи кой стае, кой не. Момчета, очаквайте клип скоро време. Нямам търпение, Станков, нямам търпение. Лечи с кой стае, кой не. Що с на химия? Ти като ставаш, що с на химия? И що толкова бързо се провокираш? Кажи, Станков. И си на 20. Що с на химия от 15 годиша? Станков, да видите вашия колело маняк. Станков, най-много ма страх да не убия някой. Разбираш ли? Затова се опитвам да избягам всички провокации. Станков, на тебе това ясно ли ти? Ти готов ли си да умреш? В смисъл, помисли си, утре не се събудиш. Помисли си го сериозно, готов ли си да умреш? Напълно сериозен съм. Станков пише, може да ме убиеш от смях, да. Чичка умрява, а е тоспа. Де бе, аз съм сериозен, бе, Станков. Замисли се. Що всеки път ме предизвикате? Вие, ако наистина предизвикате човека, който и да е, защото мене ме предизвикват всеки ден по няколко пъти. Вие задавате ли си въпроса ми, ако този човек отсреща ме уби? Ти задаваш ли си въпроса, ако аз те убия? Това трябва да бе първият въпрос, който се задавате. Въобще минава ли през ума? Станков, ей сега тия дни внимай, като се прибираш от залата, чао от мен. А, стига, стой тука. Много ще внимавам. Добре. Добре, Станков, 20 годишния. Добре, добре. Да. Севи, Севи, видя ли колко бързо изкарах от релси модерното момче? Такива са 95%. Севи.
колко бързо го изкарах от релся и то как започнах? Аз започнах като те питах тебе, Севи, представяш ли си семето, разваленото семе на един такъв да влезе вътре в тебе, да се опитва да направи дете. Аз така му вдигнах кръвното на него. Нищо лично към него не бях казал. Просто си представ... просто те бях опитал да си представиш как би се чувствало, ако някой такова семе като неговото влезе в теб. И ко стана? Човека лапито превъртя играта. Четем другите коментари. Мартин Синанев. Какви упражнения правиш за ръце? Седито мют на Вик Николов. Кърмитров към Станков. Ти си на първото място. По най-неставащите. Той не е един от, един от първите. Ивелин Радулов. Идват ли? Ама един кът реши да идва. И изтри клипа на Йовко Тихов. Ивелинка. Ивелинка. Ако Йовко Тихов наистина иска да дойде, той ще дойде. Разбираш? Или да ти го превеждам. Ивелинка. Ако аз съм изтрил клипа за Йовко Тихов, защо Йовко Тихов изтри клипа за мен? Ивелинка. А? Влез в канала на Йовко Тихов, виждали неговия клип за мен. Стои там или е изтрит. Ивелинка. Фрик. Здрасти, машина. Колега от Унибита. От Унибита. Възхищавам ти се на начина на тренировки и хранене. Здрасти, Фрик. Ние в една група ли бяхме? Аз бях там 2 седмици. Фрик. Две и на втората съм аз. Как си ти, Фрик? Още ли си в Унибита? М, братле, погледни се. Аз се гледам. Ти гледаш ли се? М. И ти си, ти си 16. Севи, тук ли си? Виж това М. Мартин. Димитров. М. Той е на 16 години. Това момче е на химия и той е от 13 годишен минимум. От 13 годишно е на химия. Пепката 3-1-1. Bro, thinks he is the chosen one. Пепка, аз може да не съм the chosen one, но съм 1000 пъти по-добре от тебе, Пепка. Пепка, ти къв си? Ивелин, що пропусна моя коментар? Не съм го пропуснал, Ивелинка, прочето го. Прочето го. Защо изтри клипа за Йовко Тихов? Първия дето реши да идва и ти насра. Обади му се на него и питай него. Слушай, кой е Ивелинка? Ти си голям ташачник. Що имаш такива големи ташаци? Обади се на Йовко Тихов и го питай. Защо изтри клипа с Сашо? Или му пиши на съобщение. Ивелинка, пиши му на съобщение. Той е добър човек, ще ти отговори. Пиши му, бе. Инстаграм му отворен, Фейсбука му отворен. Ивелинка? Марто. Оп, Саши, е пак ли нов акаунт? Да, Марто. Въпреки, че те отблокираха, банаха предишния акаунт, направихте модератор. Фрик, какъв е проблема на всички с теб, бе, човек? Фрик. Комплекси. Фрик. Модерните момченца не стават за нищо. Те няма никога да се превърнат в истински мъже. Ще си умрат момченца, дори на 50 годишна възраст. Фрик. Нашата цел е да ги надживеем, докато дойдат те времена и те умрат. Ма пише, аз ли е? Ага-га-га. Ага-га-га, да. Я да видя. Ти познаеш ли ме, че да говориш? Не, не, ма, аз не те познавам. Аз само гледам снимката. Достатъчно ме е да видя едно тяло и да каже, Кобе, и ти ли са обиди? И ти ли са засегна, Дева? Че аз съм 1,73-68 кила. Това, че нямаш ген, не е мой проблем. Аз нямам ген, да. Хората на химия, дет нямат никакъв ген, обиждат мене.
Да, ма. Ма към Кърмитров. Кът някой е в пубертет, не е ли нормално? Ха-ха-ха. Крингъри. Ми, ма, сега стига се обижда и честна химия. Просто спри химията. Ма пише, братле, ела да платиш теста, ако искаш. Да, да. Вие всички така. Слушай, ко, ма, мен ма боли хуя. Аз се радвам на такива като тебе. Бъдете повече. Искам всички пиклюсти да бъдат като теб, разбираш? На 16 и на химика от 13. Ма, на мен ми трябва такива като тебе. Аз от вас пари правя. Аз заради вас стана милиардер. Един от всичките, които ще контролират България. Почваме ли да пушим? Още не. Ма, разбрали. Аз не искам да спираш химиката. Продължавай. И аз съм тук, за да комплексирам повече. Че да можеш да увеличиш дозичката, разбираш ли? Ма, аз не се обиждам, защото знам, че не взимам. А, да бе, ти знаеш, че не взимаш, разбира се. Разбирате, вие всичките натуралки. Дай, четем другите коментари. Фрик. Още съм в унибита. Един път бяхме седнали с теб и още един след унито и си говорихме. Рани съм аз. Рани Вилаядинов. Так, так, горе-долу уцелих. Уцелих фамилията. Рани Батис се променил много, е. Яба, времето колко променя. В смисъл, понеже вие сте малки на годинки. Яба. Колко две? Аз кога влезнах там? 21-ва влезах. Две години и половина? Е, 22-ра влезнах в НСА. Две години и половина. Яма колко променя времето. Кърмитров пише, М е на 16 и е пъпчасал здраво по лицето. И той се оправдава, защото бил в пубертета. Деян Кейзеров, треньор ли си? Не съм. Фрик фоло. Фрик чаята последва място. Кърмитров към М. Аз съм твой набор и съм един от най-чистите в България. Не един. На твоята възраст е най-чистия. М. Аз не се... Да, това го прочета. Даниел Добрев. Братле, колко време въртиш до колелото? Един час. М. Аз не се чувствам засегнат. Просто обяснявам. Да бе, знам, че ти не си засегнат. Знам. Фрик, почти оцели, да. При... Брат, при две години нещо, да. И всяко тренирайте пичуи. Може да научите нещо от този човек. Не се заяждайте за глупости. И всяко въобще и всяко въобще не говори. Това са малумници. Няма как на двойка джия да му говори. Слушай, един отличник да общува с двойка джия. Двойка джия ще огледа все едно отличника. Той ще му говори на друг език, разбираш. Няма да го разбере. И всяко, остави ги да умират. Те не тренират, те само се злобят. Идват тук, направят 2-3 движения и се тръгнат. Цялата им силова тренировка грам пот няма. На 99% тук, де тренират, във всички зали в България, те не са потят, да. Те не могат да се изпотят. И всяко, не ти, аз бях добричък като тебе, допреди 6 месеца. Вече искам да умират. Не мога им помогнеш. Ти им помагаш, те тъплюят, спъват. Правя се на ербапи и иска да те бият. Заплашват те, разбираш? Не мога ме разберете, защото не минавате по моите стъпки. Няма смисъл. Добрината вече никой не я заслужава. Гледаш себе си и от останалите, които гледат теб, ако има такъв, ще взимат от тебе. Ако няма такъв, където повечето няма такъв, само ще плюят, ще ти се присмиват. И то не е, защото ти си смешен, а защото те са смешните. И ти ги превъзхождаш във всички отношения. И понеже те се комплексират и се опитват да те плюят. Борислав Ангелов, към всяко трябва да се тренира, да. Борислав. Марто, буквално те.
Светлин Джонсон, 7 от 7 тренираш без САЩ. Не, не, Светлин, няма мотивация. При два дни, тоест, последните два дни не тренирах, чак днеска дойдох. Едвам дойдох в залата. Никаква мотивация няма. Светлин Джонсон, ти откъде си? Качих клипчето между другото. От ония ден, нали, каза за мен и за Киро Брейка. Качих го. Фрик, ти не живееш в София вече, а? Преместих се в Бургас, фрик, да. Борислав, защо ужас? Не ми се обясня. Ще се досетиш там. Марто. Мотивация, по-малко дисциплина. Марто, малките на години. Когато живеете 30... Ай, не 30. Стой. Осъзнатия ми живот започна на 18 годишна възраст, като се преместих в щатите. От 18 до 36 са 18 години. От те 18 години бях щастлив. 2006-та лятото за 3 месеца. При влезна в училището. После 2010-та, първата година при военните, стана година и 3 месеца. Мъките дойдоха после. Преместих се в България. И с второто гадже, 2018-та, има няма 6 месеца. Общо година и 9 месеца. Година и 9 месеца. От 18 години, само година и 9 месеца, съм бил с мотивация. За всички останали години съм бил с дисциплина. Сега, Марто, да ви обясня на всички. Когато ти отидеш, вършиш някаква работа за някого и този някого те кара да извършваш работа за трима човека, а на теб ти плащат като за един човек, колко време ще продължавате да работите тази работа? И той ще ти казва, дисциплината е по-важна от мотивацията. Бъхти. И ти, понеже си машкар, дисциплиниран, ти бъхтиш. Бъхтиш. 16 години и половина бъхтиш. И за тези 16 години и половина бъхтиш като за трима човека, а ти плащат като за един. До кога ще имаш дисциплина? Малки сте още, няма ми разберете мисълта. Но понеже гледате, нали, Инстаграм и ТикТок, всеки дава кълец, ма на приказки всички са големи, на действия никакви ги няма. Ще го разберете в бъдеще, когато живота почва ви натиска. Без значение колко си развит, живота винаги те натиска. Марто пише, прав си, Саша, извинявам се. Марто, не е да се извиняваш. Марто, аз не ви търся извиненията. Аз искам вие да разберете как действа живота. Не го правя за хвалби, похвали, да ми казват, ева, голям си. Не. На това нещо се радват само хора, които искат да се хранят егото. Аз знам колко ми е голямо егото. Аз знам какъв човек съм. На мен не ми трябва хвалба. Слушай, какво? Още един урок. Хората, които се радват на комплименти, на хвалби, са хората, които нямат точна преценка за себе си. Това са самоподценяващите се хора. И когато те чуят браво, евала, голям си, голяма си, и те се радват, защото чашата им е празна. Чаша. Тяхната чаша е празна. И когато някой каже браво, евала, похвали ги, те им попълват чашката и на тях ми става хубаво. Моята чаша вече е пълна. Аз знам какъв съм. Аз ви го доказвам всеки път, когато съм на лайф. Аз ви доказвам, че моята чаша е пълна. Догоре. Ху, айде има още 1-2%, които мога да се науча на нещо и аз. Айде 10%. Но на мен хвалби не ми трябват. Вашите хвалби, те се разливат.
вие казвате, Евола, браво, ама това аз не го правя за Еволата. Аз го правя да лънуча вас, защото покрай мен ми трябват хора, на които мога разчитам, с които мога да управлявам тази държава. Втори урок. Загубих си мисълта за първи урок. Ама ме разбра, Марто. Ще я направя скриншот. А, мотивацията и дисциплината. Обясних го, да. User 127, follow. Call me Chris. Здравей, бат Саше. Здрасти, Крис. Светлин Джонсон от Перник съм, брадър. Къде е качено клипчето, викаш? Е тука, второто клипче, днеска. Днеска качих две клипчета. Първото клипче, което качих, е това с мен и с Киробрейка, където ти изкоментира. Перник. Перник е до Кюстендил. Там не съм бил. Борислав Ангелов, нали сме приятели вече? Бориславе, аз не съм приятел с те. Стига си го мислил. Ясен Николов, на химия си, ама иначе е воза физиката. Ти откъде познаеш на химия? Още не сте научили симптомите за химия. Нямам нито един симптом за употреба на химия, ма вие, защото много разбирате. Да. Ма нищо, да бе, на химия съм. Най-злобната химия в тази България, мафиоско качество. Ма, от колко време тренираш да питам? Ма, шматко, махни ми се от лайфа. Няма да го мютвате това, аз ще го мютна. Крем Тровко се подмазвате сега. Е, да. Ма, към ясен, що да е на химия, напълно постижима. Ма, постижимо е, ако се чупиш от тренировки като мене. Па ти чупиш ли се? Да се видява някой друг да се чупи от тренировки като мене? Да, постижимо е, защото се чупа от тренировки. Вие чупите ли се? Мъто. Борислав Камясен не е на химия. Гунди певеца фоллоуд. И всяко, кое ви мотивира, когато сте на път да се откажете, благодаря. Говорим на ти. Никакъв не съм, че ми говориш на вие. Нищо не ме мотивира, човек. Днеска съм се отказал. Аз нямам мотивация. Даже всичките хейтери, където са всеки ден в живота ми, ми взимат от мотивацията още повече. Аз съм само на дисциплина, грам мотивация няма в мен. И то ви обясних каква е разликата между мотивация и дисциплина. И що ти трябва мотивация, а не дисциплина. Когато имаш мотивация, всичко върви като по вода. Когато нямаш мотивация, а имаш само дисциплина, всичко е мъчително. Мъка. Ма както и да е. След време, който е от единия процент, ще разбере всички мои приказки. Бориславка ми всяко, просто да, ще не ти трябва мотивация. Да бе, Бориславчо, не ти трябва мотивация. Ще във видим. Защото вие в момента нямате никаква мотивация. Защото живота е така устроен, да не ти дава мотивация. Ще във видим до кога ще издържите. Няма проблем. Марто, сега иди искам, не мога да разбера, млад съм. Точно така, Марто. Ма стой покрай мене. Поне ще се подготвя. Маде за масаша. Оп. Кърмитров и аз отидем заедно с Марто. Се вика, Марто, сега ще се скара, че се извини. И всяко фоллоуд. Марто мютна някакъв. Марто към себе така стана, май. Фрик. Един съвет да ми дадеш според теб за skinny fat. Трябва ли много кардио или не чак толкова? Да наблягам на тежести. Фрик, и двете ти трябва. Виждаш ме колко кардио правя, а пък аз не съм skinny fat. Така, в момента са ми най-кратките тренировки. Един час силова, един час кардио, 30 минути разпъване. Предполагам, ти имаш по-малко време от това. Затова, първи, един час силова, 30 минути кардио, 20 минути разпъване. Всеки ден. Или 5 пъти седмицата. И си готов. Кардиото е задължително. Марто към Кадимитров. Ус! Жек, на колко вата въртиш? Днеска ми е елементарно кардиото. 122 вата. Да, ако искаш да видиш истинско кардио,
влез в другия профил. Там са хубавите клипове. Жеко. Да. Кърм Тровка Мартов, Фист Пъмп, Гунди певеца, здравейте, как се? Здрасти, Гунди. Севито Мютна Милуш. М, братле, аз се чупя от малък. Повярвай, 7 години плуване, 1 година бокс и 2 години фитнес. И не пропускам тренировка. Да, бе, ти си на 16. Много си здрав. Виждам, виждам. Севи, мило Севи. Севи. Севи, бе, кажи ми, Севи, колко често си ме забелязвала в ТикТок да присъствам в чужди лайфове и да коментирам, Севи. И съответно следващият въпрос, колко често си ме забелязвала аз да пускам лайфове в ТикТок, докато аз тренирам. Сега, Севи, да ти задам въпрос. Сега, знам, че си мега интелигентна, не ти говоря като на глупачка, говоря към теб, но се обръщам към всички останали, които гледат. Севи, разбираш ли разликата между просто приказки и действия? А? Да. 6526Р. Измокри целия фитнес пот. Слушай, какво 65? Понеже такива малумници като тебе всеки ден ми пишат коментари. Гледаш ли 6526? Дори името не си написал. Слушай, какво тапак. Гледай. Това е кърпа. Малумник. Това е кърпа. После. Зад мен, виждаш ли това какво е? Това е дезинфектант. С този дезинфектант се мие машината. Слабоумен. Това, че твоето тяло е толкова закърняло, че по тебе една капка пот не избива, не е моя вината. Че твоето тяло е спряло да функционира правилно, не е моя вината. Аз тренирам тук, за да функционирам правилно. На 36 години съм. Ти си по-малък от мен. Изглеждаш по-дърт от мен. Поздрав! Вземи да започнеш да се потиш и ти във фитнес зала. Белким успееш да си удължиш краткотрайният животът. Аре! Поздрав! М. Да. Мъто пише, даже не се заяждам. Ма я заяждам на себе. Желязко фолоу. Костов 07. Ох, това хейтърчето. Майко. Светлин Джонсон. Пожелавам ти да си здрав и щастлив. Светлине, работим за здраве, пак щастието не зависи от мене. Добре, извинявам се, зависи от мен. Трябва да направя всичко възможно. Ако не мога да намеря интелигентните хора покрай мен, поне да ги създам. И тогава ще бъда щастлив наистина. Да, Светлинка, не само аз, то на всеки интелигентен човек трябва да бъде в правилната среда. Не може да сложиш едно цвете, да го забучиш в пустинята и от дисциплина да очакваш той да порасне. Как ще порасне? Едно хубаво цвете трябва да бъде в градина пълни с други хубави цветя. Елементар. И като няма такава градина, въпреки че има една в България, след време сигурно там ще се преместя. Добре, че открих. Но ако я нямаше такава, аз затова започвах ТикТока, че да направя такава градина. Ама не ста. Не ста. По този начин не ста. Севито Мютна Васко. И във фоллоуд. И във пише някаква лека диетичка. Я шмазвам. Пи вода. Гунди певеца. Чели я се изпоти, моля те, почени се. Слушай, ко Гунди. Певец такъв от Варна. Спри да гледаш, то ще се измориш само от гледане.
случайно да не вземе получиш сърдечен удар от гледане. Гунди, следни нагоре или надолу там, иди в друг лайф. Не дей, ще получиш сърдечен удар и после мене ще обвинят, защото си ми гледал лайфа. Усмивчицата шерна лайфа. Усмивчицата е тука. Три пъти шерна. Здрасти, усмивке. Тя е модератор. Усмивке, че си модератор. Мой да мютваш всички. Какво става с теб? Вече мютваме всички малумници, между другото. Писта ми да се занимавам с хейтери. Нищо интелигентно не излиза, не се получава от тези лайфове, когато е пълно само с мишки. Марто, Саш, приятно ми беше, че влязох. Разменихме някои полезни приказки, но трябва да тръгвам. Айде, Марто, отиде да работиш ти. Кърнитров към Марто, айде, Марто, успех. Марто към Кърнитров е на вас. Нинджа Трезъбец, как издържа с глада след кардиото? Като ядеш веднага след кардиото. Светлин Джонсън, така е прав си. Средата си я избираме ние. Затова аз лично много внимавам. Да. Но то, Светлин, и друго нещо. Не само, че си избираме средата, ама ако ти, примерно, искаш да ядеш мазна, хубава, тлъста, сочна телешка пържола, излизаш в магазина и само виждаш кремвирши от 10 различни марки, тип, каквото и да избереш, пак няма си щастлив, защото няма да е мазна, тлъста, сочна телешка пържола. То просто кремвирши. Как да си щастлив? Такъв избор имаме ние, че направо от 10 избора по-добре трябва да пасеш отвънка, отколко те кремвирши. Много избор, много нещо. Свобода пълна, нали така? Предпочитам от едно време в магазина да има два продукта. Една мазна, сочна, тлъста телешка пържола, заедно с една мазна, сочна, тлъста свинска пържола. И от двата избора код да избереш, всичко 6. Ама не, сега трябва да имаме 10 избора и по-добре хубава паса трева после. Стоян Бочев, излиза ли ти пара от главата? Стоянка, стой, гледай, ще разбереш. Марто, мютна гунти певеца. Фрик, айде Саша, аз напускам, лека ти вечер тренировка, лека не те е фрик. Стоян Бочев, много си дебел, вземи малко потичай. Знам, че съм дебел, Стоянка, знам. Ма, колко калории ядеш на ден? 1000, ма. Аз живея само на 1000 калории. А ти колко ядеш? Колко въглехидрат? И аз кажи макросите. Ма, много ми е интересно. Кажи се макросите. Джесе Пинкмен, Шерн. Светлин Джонсън, разбира метафората с магазина. Ще ти отговоря така. Не е само един магазин. Прав си. Ама, за сега съм разбрал и то от последните 4 седмици. Единственият най-хубав магазин е в община Ветрино. И то благодарение на социалните мрежи. Ако нямаше тези социални мрежи, нямаше да разбера за този магазин. Нали? Община Ветрино. Дярка Редър, живо, здраво, Саша, как сме? Много тъпо, ама... Кога мина това време, бе? Чакай да завъртим педалите. Машината паузира. Аре. Кога мина това време? 18 минути остават. Оле, защото съм на 8 степен, аз не се измарям. Върта с... Сега не ли? Защото ще ходото летна. С 100 оборота само с минута. Аз не се измарям това време. Мина толкова елемент, толкова лесно. Най-вероятно там ще се местя, но не се знае кога. В близките 2-3 месеца няма да е, защото до тук ме е дошло отместене. И сега пак да трябва кашони да оправям. Писнало ми е, ама
Ако се наложи, ще го правя. Като се наложи нещо, нямаш избор. Не знам дали ще има фитнес зала, но ако няма, ще направим. Ветрено. Еми точно, между Шумен и Варна. Чакай да mirror your video, махам. Ето. Това е истинското. Аз всъщност така съм. Аз съм така всъщност. Не, сега вече не е огледално. Ето. Варна, Шумен и Ветрено е точно по средата. Най-вероятно. Не, не. Това е последната дестинация в България, на която ще се преместя. Въпросът е кога? Така ли да оставам? Иво, ние никога не сме свикнали на такава гледка. Това е оригиналната бацашовска гледка. Така ли да оставам камера? Иво, колко е различно всичко, човек. Ева, не. Чим се вдуха му се, Иво. Петю Петков, толкова кардио, не е ли зле за мускула? Много е зле, Петю, много е зле. Пак то с М, къде отири, бе? М, къде избяга, бе? Казах ти, кажи си макросите, какво са правиш, че не си мачул, бе? Саши, малко си неприятен. Аз искам да съм ти много неприятен. Щом все още ме гледаш, значи все още мога ма търпиш. Искам да ти стана нетърпим, бе, 8383. Искам заради мен да се самоубиш, бе, разбираш? Толкова нетърпим искам да ти стана, разбираш ли? И не само на тебе, спокойно. Искам да си единствения. Dark Rider. Ветрено е годей. Севито. Кой познаваш там? С кой ще чуплиш семки? Севито. Сей, да те взимам с мене, а? Dark Rider. Там са историческия парк. Точно. Кърмитров, Ветрено е село, няма да има. Ние ще направим. Ветрено е най-богато село в България. Васил, кое му е толкова хубаво на Ветрено? Че е фрашкано с милионери. Това му е хубавото на Ветрено. Ма умници там няма. Кърмитров към Dark Rider, готино е, аз съм ходил. Dark Rider към Севито. Здрасти, Севи, живо, здраво, как сме? Детелинка, сърце, Севи към Dark Rider. Не се оплакваме, ти, влюбено човече. Някой беше мютнат. Кърмитров, Киро гледа в момента. Киро, аржентино ли? Петю Петков, вредно имаш в предвид. Няма в. И вредно имам предвид. Не в предвид, няма в. Вредно имам предвид. Не започва да гориш мускул след 45-та минута, не те хейтвам. Петю, погледни ми видеоклиповете, виж дали горя мускул. Не те хейтвам, аз. Време ти е да си апдейтнеш информацията. Ако искаш. Себито мит на 8383, ясно, ясно. Кърмитров, не е от фалшивите му профили влиза, отколко влезе до сега. Епа, нека бе. Аз се бях затъжил за Киро Аржентин. Той не е само Киро Аржентин, убийца също не е влизал. Много от тях не са влизали. Dark Rider към Севито, супер съм, благодаря. Ин Ян, бицеп, синьо сърце, жив и здрав съм. Работа върви, тренировките, всичко е 6+. Борис Ангелов 9. А кога започва да се гори мускул, точно след колко време?
ако си умрял от глад, след 5 часа, след третия час кардио, почваш да гориш мускул. Ако си умрял от глад, слушай колко гориш. Ако тук до мен имаше ядене, и докато върта мога да си хапвам, нямаше губа никакъв мускул. Никога. Петър Сен-Сен с ми. К. 12 минути. Борис Ангелов, разбирам, благодаря. Да. Тоти, плиши. Да бе, кажи Тоти. Какъв е то дядо Коледа, бе? Майко. Дядо Коледа. Маринела Колева, да ми ядеш путката, какво правиш? Киро Женчуно. Теде, по колко време прекараш във фитнеса? Малко. Дарк Райдер, ако има мазина яко, докато започнеш мускула, охо. Да. Биг бой 99. По колко минути правиш кардио? 60. Кърмитров към Тоти. Пострижи се, че си кът мумия. Биг бой, поздрави от Белгия. Поздрави. И е бах толкова различна тази камера. В момента не съм много огледално. Всичко е различно. Така ли да сме? Не е огледално вече, а? Нямам търпение за примера. Петър 77. Смея се на описанието на лайфа, което сложа. А, какво е било описанието? Петър 77. Да, да се смея. Хейтър? Нещо за хейтерите. А, че мютваме всички хейтери. Да. О, поздрав, че с тази песен. Чувате ли? Lucky You. Тази песен излезна 2007-2006 година, някъде там. Lucky You. Много яка песен. Не. Не е Lucky You, чакай. Just Be. Това е DJ Shock, бе. Това е DJ Shock. Just Be. Яба, уникална песен. Малеев, в първата ми най-дълбока депресия, когато започнах да чувствам депресиите, 2006 година, заради даскалото в Америка, само тези песни ме спасяваха. DJ Shock, DJ Megara, DJ Tiesto, от 2006 до 2008, след 2008 започнах да слушам Армин Ван Бюрен. Това трябва... Не бе, това DJ Shock. Кой беше това Just Be, бе? DJ Shock? Или Paul Van Dyk? Не е Paul Van Dyk. Някой може ли да ми каже? Just Be се нарича песента. Уникални песни. Бах ти мъчителните времена, човек. Мале, никога не искам да се връщам в миналото. Човек, това е преди 18 години. А сега някакъв хейтър, ако ми дойде, тук ще го убия. Да. Молете се да се забравя миналото, е. Че емоциите тръгнат ли да изливат, да се изливат в реалния живот край. Някой ще умря. Молете се да стея всичко в себе си. Е, бах ти песните, чувате ли ги? Знаете ли колко пъти, защото тогава спах само по 3 часа на ден. Училище. В 6 ставаш. Или в 5.30 ставах аз. Къпа са. В 6.30 назимаше автобуса. 7.30 започваме занятия. 7.30 или 8 ли беше, не помня вече. В 3.30, 15.30 свършваме занятия. Чакам автобуса за плуване. Отивам на тренировка по плуване. От 3.30 до 4
В 4:30 мисля, че тренировката започваше. 2 часа тренировка до 6:30. 7 часа. Ако някой дойде да ме вземе, супер. От нашата. Я, нали, татко главно. Ако не дойде, взимаш автобуса обратно. 7:30. После си купих кола. После аз се връщах сам. След като си купих колата пък, нали, свърши плуването, станах спасител в басейн в един друг град до нас. Всяка вечер, когато се прибирах от тая работа, ревах. И те песни ме държаха да продължавам напред. Еми, майка. Хуа, не съм ревал всяка вечер, ама... Всяка вечер не ми се живее. На 18 годишна възраст. Пък 18 годишни сега. Никога не са изпитвали с тази депресия. Нещо такова. Не, брат. Те се дрогират. Химии, стероиди, балони. Аз там сам, самотен като куче. Като куче, а езика не мога говоря. Те песни човек ма спасиха. Да, 2 минути остават от кардиото. Иво Андонов, пътека вече не правиш. Не. Деян Кейзеров, колко път на седмица? Кардио, всеки път кога тренирам. Владиславчо, шерна, афолоуд. Петю Петков, успех. Дарк Райдер, мют на Тоти. Иво Андонов. Какво стана, бе? Матяк. Оле, аз се чудя, що ми е толкова лесно. Аз вече съм минал в режим на кулдаун. Айде, махаме се. Кърмитров е, защо го мютнахте? Диан, що не си носиш кърпа? Защото не си нося кърпа. Дианчо. Дианчо, мамин. Ти парички за кърпа имаш ли, Дианчо? Що си мислите, че аз съм малумен като вас, бе? Що си мислите, че аз съм малумен като вас? А? Това не е истина, човек. Аре, Стоянчо, Стоян ли са кака? Не, Дианчо. Гледай внимателно, Дианчо. Гледай следващата 1-2 минути, кой ще стана. Кой ще става? Гледай, Дианчо. Да те науча, защото тебе майка ти, баща ти не са научен. Тя майка ти те изгледала сама, защото баща ти те напуснал. Гледай внимателно. Скиба ли, Дианчо? Това трябва да се го научиш. Ама няма какво да научаваш. Аз не си избърсах седалката. Няма какво го научаваш, Дианчо. То твой организъм е закърнял, той не може да се поти, бе. Ти не може да се потиш, не се представя. На тебе няма ти необходимо да се забърсваш след себе си. То няма какво да забърсваш. Вие нито се упражнявате, нито се потите. Вие от вас... Вие за нищо не ставате. Само за... Тор, бе. Да натураваме почвата, че после да почнем да засяваме истинска храна. Вие само за това ставате. То даже дано и за това да ставате. Толкова е развален гена, че дори сигурно растение да засадиш земеделие, то няма поникне. То вие нямате грам nutritional value.
Фу, сега, трябва да отида някъде друга, не? Аре, тук ще... Дарк Райдър към къде метро, защото е просто кът гъба, даже като събере спора. Гъбена. Just Be, да, ме напомня тя на Тиесто. Той може и да е на Тиесто, Just Be. Вече не помня. 18 години. Май тя. YNWA. Колко са баниците? Тя га правиш ли? Ръцете колко сантиметра са? User 9. Е, не съм те виждал от много време. Поздрави. Поздрави, User 9. Кой си ти? Дарк Райдър. Ехей, User 9 има 6200 последователи. Дарк Райдър. Те от 12-14 вече са така, вече всички удобства и пак мрънкат. Нека да мрънкат, нека. Нека да мрънкат, после ще се чудят, що те измират, пак аз продължавам напред. Нека да мрънкат. User follow. Мерси, User, кой си ти? Не обръщай внимание на хейт. Да, User, опитвам се. YNWA, не обръщай внимание, нека се пишат тъпотиите. Да, да, ние ще го правим. Борис Ангел 9, братле, какъв ти е седмичният сплит в момента? Чай видим на Борис Ангелов в предишните коментари. А, добре, приятел е. Всеки ден една мускулна група. User 9, хора, подсъквайте да влизат хора да развиваме лайфа. User, не се присняема, кой си ти бе? A dollar might just fuck your main bank. That's just how I feel. User, кой си ти? Няма да цъкате нищо. Не трябва да се разпространявам. Ако не знаеш, да знаеш. Защо си с два телефона? Защото съм беден. Защото няма пари за три за това. Излъгах. Има. Ма съм скрънца. Да. Виктор Обсаше. Здрасти, Викторе. YNWA. Колко сантиметра са ръцете? Не съм ги мерил. 43,5 на помпане. Да предположим, че са толкова, но не съм ги мерил. User 9, кажи кой си. Е, направихме си карри. Бах ти елементарно карри. 8 степен, аз не го почувствах, бе. Въобще не съм се изморил. Ама няма мотивация. От днеска поне станаха 3-4 хубави клипа. Получително. YNWA. Ей, много бе. Евала. Не. Бива. О, всяко друго разпъне добра. Е там. Пръсец. Пак бе. Макси Горанов, колко килограма си? 81. User 9. Не се познаваме. Гледал съм много лайфовете и винаги научавам нещо от тебе. Продължай така. Не си ми казвал, ако яс. Поне сега разбрахме, че си момиче. Това е добре. Да и чак прегръдка пратила. Лили. Да, трябват ни прегръдки. Трябват ни положителни емоции. Да. Защото иначе само хейтери тук покрай мене. Севи. Днеска два пъти давам. Говоря на тебе, за да науча другите. Ох, Севито, толкова шамари от мене е взяла. Нали така, Севи? Севи, нали видяла ня колко бързо се засегна? Stars Graveyard Flex Biceps. Да затваряме ли? Трябва да разпъна. Трябва да разпъна хубаво, защото не съм разпъл от много време.
няма да разпълня. Владимир, то чакай, има друг преди това. Учила, Cool Goggles, Dark Rider, има и положителна страна, ето че достигаш и до правилните хора. Ом, е, като мютваш малумниците, да, повече има по-голям шанс за по-интелигентни хора да влизат в лайф. Вече няма, наистина, мютваме всички хейтери. Не знам до кога ще, но всички ще бъдат мютвани. Кърмитров, дай още малко. Дай още малко. Аз ще съм на лайв, докато се прибера. Хубаво е да разпълн, да. Не ми се разпълнява, Кърмитров. Dark Rider, има и такива, които оценяват. Имам, малко, но 1%. Ще ги намеря всички, бе. Раптор, най-големия си с мега джима. Рапторче, слушай какво. Ясно ми е, че съм те засегнал. Ясно ми е, че си бедно, момченце. Ама... Кога ще научите, че не трябва да влизате в лайфовете? Владимир Тотев, брато, това, което пишеш със сърцата на приятелките е утра кринч. Аз ли? Брато, това, което пишеш със сърцата на приятелките е утра кринч. Владимирчо, за кого говориш, бе? Със сърцата на приятелките. Какви сърца, какви приятелки, бе? Е утра кринч. Кое ти е кринч, бе? Василчо, това бе, Владимирчо. Мале, Владимирчо, тебе ако те привикат за военна evaluation, дали си годен за военните, ти ще насереш там, бе, човек. Ти ще се скриеш под колата на майка си разреван. Владимирчо, не мога разбира, кое искаш да кажеш. Да, Кредър, мютна фудър. Кърмитров, да, да поразпънеш. Dark Rider, нали освен уния гъбите, има и читави хора. Има бе, има. Малко на брой има. Аз вече спрях да ги търся, ама... Не знам, ще видим. Човек не е властелин на съдбата си. Dark Rider, аз започвам с ръцете сега газ. Да бе, колкото можем. Узър 9 към Владимир. За теб е кринч, на нас не е забава. Ма то това е то... А, его Владимир Тотев отговорил, това съобщение, дето го спамиш 24/7. Какво съобщение спами аз 24/7? Ти малумен ли си, бе? Владимир? Ти в... Да не си турнал някакви VR очила, бе, Владимирчо? Какво ти става, бе? Какво съобщение е, дето спамя 24/7? Какви сърца, какви приятелки, бе? Владимирчо, ти не си объркал, бе. Ти си влезнал в чужд лайв, Владимирчо. За какво говориш? Какви сърца? Това на вече на 16 години са шизофреници, да е. Нищо, да е хубаво за мен, ама. Не е и фалшивка. Няма да мютвате... А, не е мют. Мютнат ли? Къде Митров към Владимир Тотев, ти обратен ли? Еми то всички сте така. Юзър 9 към Фудър, не и фалшив фото. А, да. Бил съм пропуснал съобщение. Къде Митров, ще му падна цайсите. На Владимир ли? Семито за описанието ти говори. А. Не разбивайте сърцата на приятелите. А, да, ясно. Ясно. Чай да му пръща тъпия профил. Ти пък от това ли се засегнал, бе? Владимир, брато, това, което пишеш със сърцата на приятелките е утра кринч. Кое е кринч? Бах ти аз. Аз се опитвам да ги науча да не изневеряват на приятелките си. Опитвам се да ги... да им влея къл, да не изневеряват, да бъдат истински мъже. И то тук пише, че е било утра кринч. Шматко, ти никога няма да намериш приятелка, ей. Владимирчо, ако момичетата първо не изкарат късмета, т.е. не, ако те изкарат късмета, а пък ти не изкараш късмета и момичетата първо минат през мене, ти никога няма да си фаниш приятелка после, бе. Ще те имат за един ден и край, до там ще си. Леле, мале.
Гледа го този, за какво са хванал, Владимир. Това съобщение, дед го спамеш 24/7. Аз нищо не спамя, Шматаро. Просто е написано там. Аз съм го спамил. Юзър 9 към Владимир Чу. Бягай, педерон. Педеронче. Васил. Пич, не че нещо, ама не ти е на годините да обиждаш тинейджери. Васил. Пич, не че нещо, ама към мен трябва да се обръщаш или като бат Сашо. Най-вероятно като бат Сашо, защото аз не съм Чучо. Сашо. Аз, нали, те по принцип трябва да ми викат Чучо Сашо, ама не съм с чичешки облик. Ма Василчо, не че нещо, ама кажи на баща ти да те превъзпитат, да не те превъзпитавам аз. Юзър към Васил, не ти отива на пола да се снимаш като жена. Мале, как ги подхваща? Юзър? Добре, добре. Севи, а да, за описанието ти говоря. Васил, какво му е женското? Не, Василчо, това ти си машкар, бе. Така се снимат всички машкари. В гръб. Ей, тъй. Даже не знам как го правите. Ама вие сте професионалисти в това. Василчо, номер едно си, не се пресняй. Не обръщай внимание на момичето. Тя се опитва да научи, ма ни обръщай внимание. Бъди жена, бе. Дарк Райдър. Сигурно това, което казваше, е да не разбиете сърцата на приятелките, защото ще разбиваме сърцата, ще разбиваме психиките ви. Да бе, ще ми ги разбиваме. Юзър 9 към Васил, смешен си. Ползвай лайфа като мотивация и прави нещо полезно в твоя живот. Няма... Юзърчо. Много сте добрички. И аз бях добричък при една година. Но с време ще разбере, че няма смисъл. Да сте добри към малумници. Владимир Тотев, приятен ден! Владимирчо, ти не се присняй за моя ден. Но гледай си оправи твоя, че как си тръгнал, няма да ти е много добър живота след време. Владимирчо. Юзър Владимир е приятелката. Нищо полезно, само лумпени. По-добре да спортуваме. Чао, поздрави. Чао, Юзър. Поздрави. Биг бой, къде е този фитнес? Бургас. Иван. Иван Статев. Саше, и всичко хубаво, тренираш си, гледаш си кефа, моля те, обясни ми защо се занимаваш то с TikTok. Няма ли с какво друго се занимаваш? Иван Статев, моля те, обясни ми. Докато се тренирам, защо да не се занимавам с TikTok? Според тебе, аз защо се занимавам с TikTok? Иван Статев 6. Всичко точно. Що се занимавам с TikTok? А? L.A. Лудия на лайф зубара. Аз съм най-големия зубар. L.A. Това Киро Жентино ли? Нула последователи, нула следващи. Браво. Фейк профил. Васил, разбира се, че няма старшия избива комплекс тук. А пък ти гледаш. Нали, аз докато на вас ви вкарвам яките комплекси, защото вие никога няма сте потни като мене. Никога няма да имате... Никога няма да бъдете като мене. Ама аз се комплексирам, нали? Да. Иван Статев, нямаш какво да правиш. Ако това е единственият отговор, който можа да измислиш, браво. С четворка ли си завършил 12-ти клас и всички класове преди това? Браво, Иванка. Вземи и помисли малко повече, по-надълбоко. Влез по-надълбоко в разсъжденията. Може да ти пише 6. Кадимитров, айде сега, чао за сега, чао Кадимитров, аз тръгвам и аз тръгвам, и аз се махам. Иван Статев, аз се кефия, имаш брутално тяло без химия, ама ето, аз те питам нормално, ти ми слагаш, не се виждаш ли съм. Аз ти отговарям нормално, ти засегна ли съм? Добре, аз ти задавах на тебе интелектуален въпрос, ти защо ми отговаряш като малумен? Докажи ми, че си интелектуален. Бъди на моето ниво. Туален. Бъди на моето ниво.
Сейви тук. Малко да ми видите истинският ъгъл на лицето. Защото другия е фалшив. Сейви тук съм, но много забиваш. Да, докато се махна. Махнахме се от Wi-Fi-а. Пах ти добре, че идва лятото и хубавото време, синьото небе и топлото. Dark Rider, тък му ще да пиша само на мен ли днес ми забива лайфа? Не. Докато се махнем от Wi-Fi зоната и докато този телефон се свърже с хотспота на другия телефон, отнема време. Сейбито, лятото, ти, заключваме компа в мазето. Няма мазе. Не знам, ще ви. Да, край да към себе. А, не вярвам. Ще се преверим да се хапнем.
Дарк Райдър с мен. Дарк Райдър, ти колко килограма си загубил вече, откакто започна тренировките? Севи, да те питам и тебе, аз питах всички останали, освен тебе. Ти нали видя клипчето, което пратих в групата? Соня дядо. С голямата брада. Ски, о, ти не тренираш. Защото си тъп, ски. Тъп, ски. Нормално. Как да тренирам, като си тъп? Севи, май не съм. Как ще не си го видял? Бегом, за какво ги правя? Отивай да гледаш. В голямата група. Гошо, къде си, че е такова хубаво времето? Бургас. Мале, това ми е истинското лице. Леле. Правим всичко възможно бръчките да не задълбават. Не съм. Правиш всичко възможно да бориш процеса на стареене. Ски. Оти с рогата. Ти от Сандански ли си? От кой район на България си? Севито. А, в ветрен в момента вали градушка. Севито. Севи най-многата взема с мене. Исмаил Куруахмедов. Здравей. Здрасти. Ски от Самоков. Браво. Севито. Аз ще отида до ветра да видя общината за какво става на въпрос. Лятото. Дарк Райдър. А иначе за килограми близо 20 съм надолу. От последно, когато се видяхме с теб. Добре си. 20 килограма за тези месеци е много добре. Ние се видяхме декември. Януари 4 месеца. По 5 кг на месец. Супер си. Значи не е бързо. Значи шанса да ги върнеш е малък. Гош шер на лайфа. Дарк Райдър, нали така идва? От 146 на 126. Да. Севи. И ние си имаме ветрен на 15 минути от Бургас. За кой ветрен? Ма някакъв нещо се наистина се казва ветрен. Слука. Или просто вятър. Дарк Райдър, ама от ноември е това. А, от ноември. Още по-добре. Още по-добре. За колкото по-бавно време ги губиш, това означава, че толкова по-малък е шанса да ги върнеш. Килограмите. Но ти въобще няма ги връщаш. Нали? Ще продължаваш да губиш. И след 2 години няма да се познаеш. Севито, да! Ветрен Бургас! Не, града е много хубав. Има супер много хейтери. Това не означава, че във ветре няма да имам хейтери, но предполагам, ако наистина е пълен с богати хора, не би трябвало да са малумни, нали би трябвало да имат по-голям интелект. Ама май, там ще ме е следващата дестинация. Въпросът е кога. Лятото ще го изкарам в Бургас, разбира се. И така ще правим решение. Дарк Райдър, сега лятото ми започва същинската работа. Още септември, октомври се започнал даже. Севито! Те и Сарафово го водят такъв квартал, ама видя, че не са особено умни. Не, Сарафово също са много умни.
Оле, да, трябва го. Това с Рафово трябва го изтрил съзнанието си. Феви, пред къщата. Ти видя къщата. Пред тая къща има място за две коли. Аз имам две коли. Паркирам си двете коли там. Виждат, че аз влизам и излизам от тая къща. Че тези коли са мои. В момента, в който едната кола напусне парк, напусне там мястото пред къщата, някой друг ми влиза. И по-често беше друга жена с някакво ситроенче. И след време стана така, че една друга тъпа путка с някакво BMW единичка паркират на двете места. Аз някъде спаркирам собствените коли пред къщата, която съм наел да живея. После тая със Ситроена чак ми повдига. Защо съм паркирал там? Байхуй, аз тук живея, ама. Добре. Аз съм. Здравейте. Дарк Райдър, надявам се до края на годината да задържа на 110 мускул. Нали това е целта? Да чистя. Това е целта, да чистиш, да. До края на годината сега 126, още 16 кила, ще ги бутнеш лесно. Даже има шанс да до края на годината си по-малко. Себето, сега какво ще прави ти? Ще ям къпа. Оправям дрехите, накисвам дрехите. Пуша, разбира се. И сядам на компютъра. Точка, идвам да те размятам по лицата. Идвай, точка. Кажи, че ти си точка, като дойдеш. Не, знаеш какво? По-добре не да я казва нищо. Идвай и почвай директно да ме буташ. Или там, юмруци и ретници. Направо ми скача и с засилка. Точка. Разбираш? С засилка зад гръб. Вах, нула последователи, нула следва. На 8-8. Браво, това е направо машкарил. За пример. Ясно, значи и днеска няма да има бой. Добре. Че навън трябва да се съсяки. Хладно, има студен вятър. Йовко Тихов, какво става, Саши, как си? Вдигат ми нервите за тебе, Йовко. Как си ти? Най-различни въшки. Прибирам се от залата. С тебе? Какво става? Дарк Райдър, аз ще потренирам после работа навън. После работа вкъщи и ще ям, че днес съм на едно кисело мляко. Аз, да, знам. Аз още не съм ял. Не знам, това сигурно е генето. Как? Това не съм го мислил никога, че ще се случи. Виж, ма колкото повече остаряваш, толкова повече нови неща се случва. Веднъж или два пъти на ден ям. Три паржоли максимум на ден. Как оцелявам?
Йовко Тихов няма да се ядосваш, не му обръщай внимание на хейтерите. Няма как да ни обръщаш внимание. В смисъл, нали? Все от някъде ще влезна в живота. Ще ги оправим. Един по един. Повече пари за нас после. Колко повече хейтери, толкова повече пари за нас после. Николай, Джони Синс в България. Горе-долу. Йовко Тихов, гледай си кефа и си дръж на дисциплината, защото ми прави впечатление, че много се дисциплинира, което е рядко в днешно време. Еми. Добре, че е тази дисциплина. И да, голяма рядкост е. Затова сме на този хал. Йовко Тихов, точно, хайде, беше ми приятно, лек и спокоен ден ти желая. Айде, Йовко, лека е на тебе. Дарк Райдър, а иначе захапването, както научил организма, и аз не вярвах, че ще ям по два пъти, даже и по един. Абе, то не е както... Аз не съм го научил моят организъм да се храни веднъж или два пъти на ден. Ама сериозно, три пържоли. Когато бях днес я последният път, когато съм се хранил със супер много храна, днес ято ядох 6 пържоли, бе, 3 пъти на ден, по 2 пържоли. Общо 1,5 кг месо на ден. А сега ми е 750 грама месото. И ми е много. Днеска, по принцип, когато ме видите, тренирам толкова рано през деня, аз не закусвам. Директно идвам в залата. Колко часа сега? 6. Сега 6 часа, човек. Не съм ял. Умирам от глад в момента. Но, нали, нагладен стомах тренирам. Йовко Тихов, чао, братле. Чао, Йовко. Черен флаг на фитнес ли? Де ходиш? В център. Йовко Тихов, ядох по 6 пъти. Кът малък. Да. Вече... Пари спестяваме вече. Пари. За други работи. Йовко Тихов, което отрова за тялото толкова много храна. Ами, ако ядеш на зор... Ба, зор ли? Нищо не е хубаво. Сега, храната, която е винаги до гърлото. Нормално да не е полезно. Диан Кейзяров, Левски или ЦСКА? Не гледам футбол. Севито се смее. Йовко Тихов, Левски, вековен. Черен флаг, не е ли по-добре преди тренировка да ядеш? Е, като не си гладен. За какво да ям? За мен не е по-добре. За мен е в момента, в който се събудя и ако съм добре, препоръчително е веднага да дойда в залата. Ако не дойда веднага в залата, после няма да съм добре и няма да мога да дойда в залата. Тодор Поп Стойков. Саши, апартамента в Първомай. Пазите ли го още? Не, продаден. Беше продаден още при да заминем за Америка.
един месец или два месеца преди да заминем беше продаден. Нямам нищо в България. User 265, къде си? На земята. Тодор Попстойков, помняте, играли сме заедно. Тоши, чакай, не мога да ти видя снимката. Ти от кой блок си? Къде сме играли? От гимназията ли си? User 26. Имам предвид дали си в София, понеже тук вали. Не, на другия край на България съм. Тук не вали, валя вчера. Тощо. Ами да, възможно е да не помниш. Е, ако ми припомниш, ще се сета. По-малък си от мен. Охо. Къде сме си играли? Аз с по-големи от мен съм си играл. Ева, не помня. Ми сигурно в футбол някъде, да знам. 8-8 набор си, да. Ти кой набор си? Да, тук съм. Пак съм в България. В Бургас този път. 8-6, две годинки. Като станеш дърт на нашите години сега, дали си 8-6 или 8-8, водим се един набор. Да, пък когато бяхме малки, ти като кажеш, че си на 13, пък другия като кажеш, че на 15, ти му викаш батко. Така е. Себето се смее Тодор Попстойков, да, има разлика. User 265 в Америка. В армията ли си бил? Някой, който козирува, брато, ония доктор, защо казва, че излизаш с непълнолетни момичета? Защото излизам с непълнолетни момичета. Себито не в балета. Балета. Тодор Попстойков. Чакайте, че не виждам коментарите. Слънцето пече в екрана. Да си жив и здрав, другите без значение. Така е, то ще е. Тренираме за да сме здрави, а пък за да сме живи, код съдбата е начертава. Ти също, Тоше, Тоше, ти откъде си? В момента къде живееш? Някой ден, ако имам път на там, можеш да пием кафе. Dark Rider, за книгата ли питаш? Коя книга? Аз ли съм питал нещо? Вече не помня. Още малко и трябва да затваряме. Пристигнам. Хубав вечер. Себето, такава жива музика, кога ще чуете във ветрен въпросителни? Себето не ме пуща от Бургас. Човечето, което козирува, може ли да ми обясниш с какво помагат подскоците? Не помага с нищо, не ги прави. Козировчик, не ги прави. Не помага с нищо. Никога не правете това, което аз правя. Това, което аз правя, не помага за нищо. Напротив, вреди. Вреди. Вреди на кукловодите. Вие трябва да помагате на кукловодите. Каквото кукловодите изискват от вас, вие трябва да го правите. Не правете това, което аз правя. Аз съм част от кукловодите.
и искам вие да умрете. Затова не бъдете като мен. Тодор Поп Стойков. В София съм, живота ме засилена там. И аз минах през София два пъти. Сега минавам през Бургас. Ами добре, аз към София би трябвало да имам път лятото. Чакай да напиша, да направя скриншот, че да те вкарам в списък. Иво Андонов, защо не правиш пътека вече? Дивекс. Пеке, пиеш ли протеин на прах? Дарк Райдър, не. Тия, които разпитват дали си бил в армията, биография ще пишат. А, книга ще пишат. Да, да. Те името си не могат да пишат биография, да на мене ще пишат. Див Лук, смешник. А пак ти си Див Лук. Сейвито мют на Див Лук. И пак му виждам коментара. Хем го мютно, хем го виждам. Как така? Юзър 265. Кои са куководите? Е. Такива като мен. Тодор Поп Стойков. Митко Кузито. Помниш ли го? Той ми е съсед в Първомай. Кузито. Той не беше ли от моя глас? А от моя клас. Митко. Имаш един Митко. Голям беше. Голямо момче. Димитър. Красимир Курте. Фоллоу от Севито. Се смее. А пък ти си Див Лук. Севито се пръска с нея. Тодор, да, за него, да, по-много него, да. А той ти е съсед. Още не мога да се сетя за теб обаче. Иначе ме така го помня, да. Моя хейтър, че още от детството. Той да беше само той, нали? През Инстаграм въпросителна. Марк фоллоуд. Добре, аз съм вече тук, Тодор със смея. Еми, ако трябва да бъдем реалисти, то ще така е, бе. Ако трябва да сме реалисти, само с Стоян поддържах приятелски отношения. Стоянката от нашия клас. Аз и бях аутсайдер, че още от тогава. Закони ма харесваха, бали майката. Юзър 2659. Няма да е лошо да правиш клипове в YouTube, да разказва живота си. Ти не беше ли хейтър, бе? Юзър 265. Кои са куковоите? Да. Сигурно си фалшив профил. Няма да е лошо. Да. Че аз вече съм го направил. Ама ти поне си много знаеш, ще така. Добре, момчета и момичета. Не съм хейтър, въпросителна. Пишете удивителна или точка, не въпросителна. Айде, Севи, айде, Тоше. Кристофър Асенов. Все знаеш, яба, Тома Лумник пак е тук. Кой друг от нашите хора има? Кристофорчо. Все ти обижда тебе. Кристофорчо, слушай ко. Отивай, взимай си дилдото и си го навирай. Айде, заминай. Севито мют на Мартин Моца. Добре, Фри, ябах ти. Оставете му да се затворя лайфа, бе. Ко всеки път налазвате точно преди да затваря? Поздравче, Кристофорчо. Айде, Севи. Айде, Тоше. Затваряме. Юзър 265, приятен ден. Айде. До утре. Бабой Колев, мистер Пропари се смее, да. Севито, бай-бай. Тодор, добре, хайде, лек ден. Лека. Дарк Райдър, хайде, сега ще живо здраво, отивай да хапваш. Отивам, Севито, мют на Бабой Колев, да. Да. Нищо. Колко повече хейтери, толкова повече пари за нас после. Чао.